вестник конкурент. Пулсът на Северозапада. Етира, но не огледа и му удар. За страховка? Имам всичко. Имам си за страховка. Бързо ли карахте? Не. Коли съм карал с 30-40 км. Аз ме гледа да ви се пробах да спра, обаче не бях. Как се казва? Цветан. Неприятно е? Е, неприятно, ама не ти се прави. Той не ме огледа, казва, че е гледал отгоре за коле, ама то не може само от коле да гледаш, когато да беше отгоре. И ме удари, вече лъпето ми не пострада много, защото карам един таван за една баня и лъсните са им ударени. Сега ще карам една лека, да гледа, да не ме да се убива. Кара детето до спешния! Вестник конкурент. Пулсът на Северозапада.